Здравей всички, аз съм Готко 47 от Друга СТВ. Днес ще ви покажа какво представлява Super Meat Boy. Един много забавен, много приятен и много труден платформер. Та, нека влезам сега. Аз съм стигнал до... кое се пада това? Пето ниво? Rapture. След това би трябвало да има още нива. И това е Super Meat World, до който, доколкото разбрах, ви позволява да сваляте нива и чаленджи от интернет, които други хора като вас са създали. Поне така помня, не съм 100% сигурен, не съм го ползвал до сега, не съм играл Meat Boy чак толкова много. Аз гриндя първите нива са още, за да ги мина на 100%. Искам да взема всички лепенки и така нататък, за което ще обясня след малко. Да, тук съм на 100%, но все пак ще ви покажа какво става дума. Street Fighter! Дъж! играта от 2010-та е направена от Team Meat. Това са хората, които са създали, нали, Super Meat Boy, The Binding of Isaac и още няколко доста приятни и любими за мен игри. Та, както виждате, всичко е минуто, но аз ще ви покажа точно какво представлява играта. Нали, тя е, както казах, един много приятен платформер, ако не спра да се бъркам бутоните. Играта разпознава джойстика ми. Извинявам се за това. Играта разпознава джойстика ми. Но настройването му е малко трудно. Трябва да барате един текстов файл. Няма опции, поне ако не използвате Xbox джойстик. Така, тук виждате няколко героя, които може да избирате. Те се отключват, когато събирате лепенки, които са скрити на най-различни места на нивото. Ние ще играем с Meat Boy, защото той е, нали, нормалния герой. Та, ето това е Meat Boy. Както виждате, героят се движи супер плавно, имате спринт, имате скок. Какво повече може да искате от платформа? Идеята е да стигнете до... Ето това, това е Bandage Girl, това е приятелката ви, която ви трябва да спасите от Доктор Фитъс. Който представлява един ембрион. Мисля, че така се превежда Фитъс, мога да бъркам, извинявам се. За което... той е гепил, ви трябва да спасите и накрая на всяко ниво той отива, пляска един шамар. Опа! Пляска един шамар и се взима обратно. Трябва да се пребъркам копчетата. И ви трябва да преминете на следващото ниво. Така, ето тук сега продължаваме напред. Тук играта ви научава как да правите лоу джумпове. Значи, играта е направена от Едмунд Макмълен, доколкото помня, така му беше името, да, създателят на The Binding of Isaac. И едно обратно, защото не ви казва точно какво да правите. Такъв смисъл, че няма туториал, просто ви сами трябва да се тези да подскачате по стената. Нека продължим напред. Сега, например, тук, пак ще дам пример за туториала, ако скокнете така някак да докарате до другия край. Обаче тук трябва да разберете, че може да ползвате спринта си да скокнете по-нависоко, по-надалеч. Е, нали по-нависоко. Така, това ниво почва екстремен лоу джампинг, в стените виждате разни резачки, които за сега не ви убиват, защото някак да стигнете до тях. Аз ще ми дам нивата и ще, нали, се опитам да коментирам възможно най-ново. Играта започва нали, бавничко и същото става все по-трудна и по-трудна, по-трудна с всяко ниво. Това тук е ларп, който ще изчезне след малко. Нарочно ще спра сам да го видите. Ако влезнете там, има бонус ниво, което ви отключва герой или има скрити лепенки в него и така нататък. Лепенките в принцип са на супер трудни за достигане места. Сега, тук има трионите, трионите ви убиват, вие не трябва да барате трионите. Играта е супер мега респонсив. Играта е страхотна. Като платформер и просто е изключително добре направена. И повярвайте ми, ако обичате платформери, това е играта за вас. Всичко се движи толкова плавно и мазно, бих казал. По-нататък става толкова трудно, че може да се побъркате. Значи наскоро аз минавах едно чалендж ниво, което се казва Дигай. И отключва един от най-според мен опнати герои, защото той има дъбъл джъмп. Той ми отне час и 48 минути. Час и 48 минути аз се мъчех на стрима си, за да мина нивото. Дигай. И да отключа, нали, Дикид. Нивото е направено, нали, по идея на играта е Wannabe Дигай. Ако не сте играли, тя е един от най-трудните платформери на планетата. Просто играта е така направена, че се опитва да ви прецака по всеки възможен начин. Изчезват платформи,
Убиват ви някакви ябълки, които падат от небето. Ябълки летят нагоре от дърветата. Трябва да минете по някой път, който въобще не изглежда логичен. И така нататък. И просто дигай. Нивото дигай. Просто е, нямам думи. Час и 48 минути ми отне. Час и 48 минути псуване. Тези нива тук са нищо в сравнение с шиповете, през които трябваше да мина. Аз скоро би трябвало да съм качил вече клипа всъщност канала си. Ще се опитам да сложа един линк, за да можете вие да го видите. Ето в момента би трябвало да се появи на екрана долу в ляво. Да, ето там. Може да го цъкнете, да се посмеете малко на мъчението ми. На хората в стрима им беше мега забавно да гледат как се мъча. И псувам, и умирам, и плача. Честно казвам, след като бих това ниво, играта малко ми стана безинтересна. Тъй като, поне аз мисля, че той е едно от най-трудните нива. И малко загубих интерес. По-нататък ще се опитам да я врътна, като убера всичко на 100%. Защото, не знам, аз може би имам такава мания на такъв тип игри. Нали, по принцип не обичам ачивменти. По принцип не гледам да фармя ачивменти в игрите си. Обаче тази гъчка ме кара да вземам всички лепинки. Защото лепинките са трудни за взимане. И да, накрая ще мога да кажа аз... Опа! Аз успях да взема всички лепенки в Super Meat Boy. И когато го кажа на някой, той ще каже на какво? Каквото и Super Meat Boy. И да. А тук ви показвам най-лесните нива. Не искам... Опа! Това става, когато умрете. Не искам да ви сполвам по-нататъчните нива. Препоръчвам ви играта. Ако имате пари, купете си. Ако нямате пари, ще направите това, което всеки друг българин би направил. И това е да е пиратство. Играта беше продавана няколко пъти в Humble Indie Bundle. И аз се взех за... Мисля, че тогава цената беше 6 лева, не съм 100% сигурен. И съм много щастлив, защото те дойде с още няколко игри. Няколко доста добри игри според мен. И поиграха малко, честно казано, заебах и наскоро на стрима ми някой каза защо не стримваш отново. Аз че да, добре, защото хората не гледат как се мъча. На Super Meat Boy ми свалих отново. Разтъкаха. Сега ще ви покажа само първия бос. Той е мега лесен. Въпреки че доста хора в стрима ми казват, че са затруднили на този бос. Честно казвам, босът е лесен. Ако видите следващите босове, тогава става булшит. Тогава играта става булшит. Има по-нататък босове, които са малко нечестни, защото не въпродължават какво ще правят и ви убиват с един удар и правят мизерии. Еничка, цялото това бос трябва само единствено да търчите напред, без да спирате. И той ви гони с резачката. Знам, че малко сполвам, парите ми ще... Опа! Мозъка ми спира на моменти. Трудно е да играя платформа и да коментирам. Та, както казах, играта може да ви изглежда лесна, пробвайте. Ако се чуете дали да я купите, свалете я. Пробвайте, аз ви я препоръчвам, ако обичате платформери, играта е страхотна. Не знам колко пъти го повтарям, просто адски много харесвам Super Meat Boy, не знам защо. Просто като дизайн и като геймплей, като нива, всичко е супер. Музиката е доста надъхваща на повече нива. Също така, ако играете с джойстик, гледате някакъв по-ефтин, ако рейджвате много. Защото ще се щупите джойстика. И аз силно ви препоръчвам джойстик. Не играйте с клавиатура. Клавиатурата, честно казвам, според мен разваля играта. С джойстик е много по-приятно и лесно. А сега нека гледаме на драма. На мъртви катерички. С отрязани глави. Много мъртви катерици. Единствено е оцелял. Ванката. Ванката е тъжен, цялото му семейство е мъртво. Каква драма. О, фак! Е така, никой не очаква Триона. Театър комплит. Значи аз съм минал абсолютно всичко на първо ниво. Ако натиснете случайно... мисля, че се падва триъгълник на моя контролер. Ще видите Dark World, който отключвате след като минете нивото. И знаете, че много пъти ще виждате дън-дън-дън, обаче това е. Ето го къде. Това са същите нива, само че малко по-трудни.
И под малко по-трудно имам пред малко, ето къде е първо ниво. Нали, не е чак толкова трудно да го мините и така нататък, но... изведнъж вижте как просто подскачане по стена става цялото в триони. Да, така че това е малко така допълнителна трудност. Ако искате да играете, да мините всичко на 100%, може да използвате Dark World за повече чаленджинг нива. А пък повярвайте ми, по-трудните нива в Dark World стават много трудни. Представете си нива с милиарди триони. Да имат повече триони. И да, е тук между другото имаше лепенка преди време. Зрял съм ги обрал, не мога да ви покажа лепенките. Всъщност, защо не мога да ви покажа лепенките? Exit to map. Нека всъщност да ви покажа някои от по-нататъчните нива. Тъй като мисля, че заслужавате да видите какво ви чака. Ай, нека влезем в South Factor. До South Factor съм взел само една единствена лепенка. Също така нека гледаме интрото. Интрото са много приятно направено. Мо, ла, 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 хуе, хуе, хуе. А, проблема, че не мога да съдя това откъде беше. Първото беше от Street Fighter, обаче това откъде беше. Ако някой знае, нека да ми напиши кое, откъде взета идеята за това интро. Тън, тън, тън. Иначе за историята на играта, аз не говорих много за историята на играта. Вие играете с Meat Boy. Meat Boy е направен от месо. И Bandage Girl е приятелката му, която е направена от лепенки. И следователно трябва да го опазя, защото той е много, нали, месест. И лесен за умиране явно. Всичко го убива, тъй като няма кожа. Сега ще играя с 8-битовия Meat Boy. Така, това е South Factor, тук има сол. Солта ви убива, да. Радвам се, че ви показах как солта ви убива, като се самоубих в тая дупка. Опак. Проблема ми тук е, че малко не си уцелвам скоковете. Това не е от най-трудните нива, но все пак... тук грешките ви се наказват доста. Не видях лепенка, кое значи би трябвало... между другото, много често скипвах. В край нивото ще можете да гледате реплей на това как сте минали нивото и само един Meat Boy ще оцелее. Само най-силният ще оцелее. А ето къде е лепенката. Това не знам как го направих и в момента в който мръднах умрях. Така, нека слезем да вземем лепенката. Всъщност, не знам дали слушате, най-вероятно имате уши и чувате тази страхотна музика в... която е за фон. Не знам колко е намалена. За жалост използвам настройките си от стрима, където гласа ми трябва да се чува мега силно. И играта може да е намалена, но... играта има много хубава музика. Така, върнахме се на стартова позиция, след като взехме лепенката. Сега се надявам да не умрем от солта, която вали от всякъде. И е на всякъде. Оп, това беше грешка, защото аз не пускам спринта. Това трябва отново да лезем за лепенката. Фак. Всъщност има различни герои. Аз ви показвам различните герои, защото не искам да ви ги сполвам. Мисля, че заслужавате сами да се мъчите по няколко часа, за да отключите героите с лепенки. Някои от тях имат специални сили, само това ще кажа. Някои се отключват от ларпове, други се отключват просто като взимате... Фак. Просто като взимате лепенки. Нали, на всеки, мисля, че 20 лепенки се отключваше един герой. Фак. Да, страхувах се, че ще стане това, ако започна да играя по-трудните нива. Защото в момента малко мозъка ми спира, в момента е колко 3 часа сутринта. Аз спрях стрима си и реших да записвам видеота и да монтирам стари видеота, които не съм монтирал. Това беше интересно. Вижте, 8-битовия Meat Boy се отключва, той няма никакви специални сили, просто е забавен и сквиква. Йей! Сега имаме Bandage Gate, ето че ти дозехме още един Bandage. Нека видим това ниво. Тук имаше, мисля, че... не, тук се откусваха едни резачки. Та платформа мърда. Платформата на земята мърда и ви засилва адски много, ако тръгнете напреде. Също така тук има един ключ. Фак. Не виждам никъде лепенка на това ниво. Също така, намирането на някои лепенки е малко трудничко, защото са скрити на по-нататъчните нива. Вау. Как се случи това? Ари, оп. О, май гад! Мозъкът ми спира.
Между това се прави една голяма грешка, която се казва не пускане на спринта. Да, в момента това... Опа. Не пускам никога спринта като играя и затова излитам толкова бързо и играта може да изглежда по-бързо, отколкото по принцип е. Но аз много обичам да използвам спринт, защото ви изстрелва адски надалече, фак. Нека ви покажа как ще би изглеждала играта без спринт. Сега ще играем без спринт. Така, малко по-бавничко, по-нежничко, но фак да четни сме Sonic the Hedgehog. Да, това е много хубаво. Също към мидбой остава... кръв на всякъде, където се докосне, защото все пак няма кожа. Йей, изпасихме. Не всъщност не спасихме, защото доктор Фитъс дойде причука, но... Опс. Жут, тук има една лепенка, която не знам как се взима. Мисля, че се взима с дигай. Защото, ето е къде е. И ако слезам тука долу, тук има само смърт и някъде да стъпя. Така че, нека само да покажа какво ще отключите, ако мините... значи това е дигай. Дикид по-скоро, поправка. Дикид има магическата сила на Double Jump, която би трябвало да ми помогне да взема тази лепенка. Опа. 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 Това беше грешка. Поне в началото, като взех тази лепенка, реших, че се взема с този герой. Надявам се, че съм прав. Това беше лесно. Сега ако успея да мина нивото без да се навра в този трион, ще е хубаво. Проблемът е, че не мога да измисля начин да взема тази лепенка без този герой. И аз се мъчих час и 48 минути да го отключа, така че смятам, че заслужавам тази лепенка. Ари, оп. Йей, Bandage Get! Сега нека се върнем към мидбоя. Това може да ви стъпва нагоре. Опа! Опс! Всички нива са доста различни. Като идея. Трябва много да внимавате какво правите и да не се усирате да падате от тръпчета като мен. Тук между другото има ларп, който аз не забелязах. Трябва да го разгледам, после да го взема. Най-вероятно ще утре или други ден, ако стримвам мидбоя. Хората в стрима ми, всички мои зрители, така да го кажем, адски много ми помагат, когато търся бендиджи, защото много често не ги виждам. Тук видяхме още един ларп, който ми е интересно как ли се взима. Не знаете, че се самоубих, просто искам да видя ларпа. Не, ларпа е на много странно място. Явно май пак ще трябва да го вземам по някакъв... с някой друг герой. Така че нека само да минем нивото. Надявам се кадрите на видеото да не паднат. Искам видеото да изглежда толкова плавно, колкото е самата игра. Сега тук ни представят ракети. Ако се чуете какво правят тези ракети, те булят. Така че не оставяйте ракетите да ви ударят, ако играете. О май гад! Това беше... исках само да ви покажа как да не умирате. Сега пак ви показвам, не правете това, което аз правя. Оу! Трябваше да се върна назад. Опа! Не спирам, не изчакам втората ракета. Оу! Добре, не знам защо адски много бързам, вместо да направя просто е така. Да, това беше адски лесно. Тази ракета дори не я забелязах. Ари, опа! Опала! Опс, това беше лошо. Оп, това е Сол. Това е Сол. Моят най-голям враг. Сол. Ключ, който отключва вратичката до нашата любов. И ние спасяваме. Така ние спасяваме. Стигаме до нея. Поне. Опитваме се да спасим. Don't kill me, bro. Оу. Не трябва да се хващам зърбчето. Суп рокет. Ай-яй-яй! Ай, карамба! Опала! What the fuck? Не вярвах, че това е възможно. Не, вярвах, кити, фак! Най-вероятно това ще е последното време, което ще мина, защото клипът за да става прекалено дълъг и смятам, че за това време сте успели да прецените дали искате да купите Супер Meat Boy и да умрете от ракети, фак! Но! Yes! Оу, е, ракетата къде е? Нека гледаме реплея. Only the strongest will survive.
Най-забавно, когато умрете 40 пъти на едно ниво и видите 40 мидбоя как бавно-бавно умират. Цяла вълна мидбоя се взиват от самото начало на нивото и накрая става само един най-силният мидбой. Да, това е. Да, това е... Това е супер факин мидбой. Смятам, че това ще ви стигне да прецените дали да си вземете играта. Също така, за да отключите нивата в... нали, Dark World, трябва да ги минете на A, което значи да минете рекорд. Значи вижте, това пето ниво съм го минал за 12 секунди, 28 стотни, аз трябва да го минам за 12 секунди и 20 стотни, което значи не са ми стигнали много малко. Някаква част от секундите не ми е стигнала да го взема с A+, но няма значение. Ще го взема някой друг път. Та, това е всичко от мен, благодаря, че гледахте. Оставете коментар, ако мислите за играта, дали сте играли и колко ачивмите сте взели, защото интересно е просто. Аз лично не съм я въртнал още, надявам се скоро да я мина на 100% и да я сложа в папката си на въртните игри, които повече никой не да игра. Та, благодаря, че гледахте и бай-бай!